на всички, които ме гледате. Аз съм Маркта и тук с мен е Ради Про. И днес ще цъкаме на гроба. Да, може да не го чуете носено. И това е нашия сървър, разчистихме го. Тук сме направили стълбички, защото горе има един сит, дето ще прави 4 дена. Стават още 3. И този сървър ще... Как да го разширим? Ми горе е входа. Ай, после! Ай, оха! Така. Значи, почваме с шопа да го направим първо. Добре, айде отгоре. Отгоре да се слезе, не долу. Отдолу да... Как така, бе? Ела, разпълни се, разпълни. Окей. Не са. Тук го почваме шапа нагоре, тук така. Искаш ли? Окей. Ама гледай, не първо, не гледай какво ще прави. Ама трябва да направя врата загоре. Толкова ще широк шапа, толкова. Така. Става ли? Но чакай малко, как ще го направиш? Ами нагоре и слагамайте ми. Така. Ей така, чакай. Не бе, виж. Така. И е така. Добре, хора, сега ще се върнем за малко, ще го спя за пауза. Добре, върнахме се. Извинете, че спирам. Се някой ми звъни по скайп. Стига де! Само това ли ще е? Ау! Ау! Стига, бе. Няма да е само така. Смислиш. Няма да го оставя само така. О, чай да сложа платформи. И от другата страна служи. Да. То толкова не стига, това няма да е. А тук ще има някакъв друг размер. Чай, тук трябва да го оправим. Марка ме другото им съдете клан каса. На клаш? Да, току-що. Ма ти знаеш, че снима клип, нали? Опа. Голям парасол още. Чай сега. И това какво ще сега? Тук пак ли? Ама не бе, чакай! Направи го така, само че с платформи. Чай ще ги слагам платформите. Какво ми лагна? Не. Така. Да, така трябва да е. Не, остай го. Да. Дай само едно. Вау, това е нещо там. Аз почвам слагам итеми. Значи сега сложа тази шапка. Това ми пречи. Така. Шапка, не я взимай. Ама за някакви по-яки работи, че не иска да ги купят. Ето, остай сега. Чай сега. Аз имам някакви айтеми, ама яките които... Не ми го взимай. Само да си ми я взел. Добре, няма ти да взема. Да не съм те видял да я докосваш даже. Тук ще продаваме 50 шугъркейк за нещо. Семета, айде. Що дърта, нещо по-яко да ни стане, да го градим нещо по-яко. Чай ти, бе. Червен камък. Искаш ли те да ги продаваме? Не, без дърт е по-добре, защото нали като ги вадим такова. Голям прас, както ти казваш. Да. Тук ще дробна още едно, ще вземеш и дробни 3. Окей. Чай сега. Така. Прилепче? Не! Какво го правиш червено, бе? Моки като... Аз ще дробна. Ако ще ли прилепа ножа да го използвам? Не!
малко. Соли сега ти нещо. Аз солих това всичко. И освен шугара. Аз ще имам долу да правя дроп гейма. Не, изчакай ме. Аз ще го направя спокойно. Тук ще дропна полуверчета. Тук ще дропна полуверче сет. Имам една идея, вайнета много гадно ми лагва. Значи, тапета ще бъде такъв. Тук трябва стрелка. Къде ми беше? Мисля да ползвам. И то е интернет. Лагна ли ти ми пак? Виж го, бе. Дисконектнах ли? Нета ли? Същия. Правим се. Конектна ли ти? Да, бе, много се оправил. Ей. Стига де. Значи съм. Че го измисля? Сетих се. Така. Къде си? Там си. Мисля си да тук да махна. Ще махна тя за сида. Хора, съжалявам за интернета. Значи само по двама човека ще го правим. Така. Значи сега чай малко да ги... Хора, много съжалявам за този скъпанет, просто не мога как. Дали сложи още тапети до там? Къде? Сложи още тапети до там, е така. Чакай после. Опа, извинете. Аут. Една. Тук ще ме върне горе, ма се дойде тук и съм магиосник. Само за двама човека ли след това? Да. За теб и някой друг след ти са ги мамиш. В следващите клипи може да направим някакъв скам. Той ще да... Ама направи само ти да можеш да влизаш. Да, окей. И аз, бе. И ми дръпни малко такива едитенски лоупейпери. Дръпни ми, моля те. Окей. Чакай да ме таки. Дроп. Мерси. Чай това да има нещо като награда, като например, какво да дам? Гледай ма сега. Лав. Трябва някакси да се влиза тук. Какво ще го дам? Ама това... Ти трябва да влезнеш тук, те дупки да седат така и го запълваш. Така. Така да седиш, като Тук ни... ние влизам. Да. И ти запълваш. Да. Такова... Трябват ни уния дето от сестерство. Аре за повече хора. Какво? Аре за повече хора. Не, стига ни. Още един човек ще направи още един. Направи го ти и аз ще видя на шопа какво ще направя. Помага. Чела. Вай, берлинска манах платформа. Чакай сега, тук си сложил египтенски, за какво е? 3 уигли ром, ти ли сложи също една стръв? Ето така добре ли? Да. Ама, мисля, че някакси трябва да се слагаш за 3. Ради, всъщност трябва... Чакай малко, аз ще го оправя до тук.
Не, бе! Трябва да го направим и на друг път. Аз сещам как. Чай се. Так. Трябва да направим зомби тест. Офостай не ни трябва. Какво би трябвало да е? Нищо, път към друга игра. Ето като му го свършил, трябва да е много купче първо. Ето така, добре ли е? Чакай, да, супер е. Опа. Тук ще сложа някакви работи. Тук ще сложа 2 папки, става ли? Искаш ли тук да е сплефа? Беше ти. Ще видиш. Ще трябва да правя врати като от. Чай сега да го измисля. Значи, тук ако сложа врата... Тук сложих 2 папки, където гледаха едно до друго. Сетих се. Аз съм много красиви. Сетих се как да го направя. Те красиви са. Чакай малко. Значи, тук ли може бъде вратата, ако може соли да. Дано ми е хрумнало да. Значи, така. Така. Трябва да виж какво направиш. Чакай ти, бе, човек. Тук правя Какво би трябвало да е? сплев. Обеща. Ще видиш. О, интернет, ай, стига, бе. Извинявам се, хора. Отново. Не, аз не съм левка преди. Да, просто интернет. О, това с патките е станало яко. Сплетвам това с наградите и с където лавата отдолу. Да. Ама вече искам да е такава лава. Такава. Но в този няма да бъде много яка. Не. Какво не? Да. О, да, не, сбърках. Защото те после се падат при нас, а пък не трябва да сложим лавата. Не? Опа. Чай, че тук го опетлах. Да, така. Не, аз имам лава. Да, бе, спокойно. Чай сложа вратите и... Да, май трябва за привършване. Клипа ли? Същия. Онър. Добре, чао хора. Не, бе, чакай. Само тази врата да направя. Само да направя вратите. Нер. Да видим дали става. Добре, супер. Добре, хора. Надявам се да ви е харесал клипа. И ако така го харесате, ако искате да ми следвате клиповете, се абонирайте и пишете за Гротопия. Ради, кажи чао. Чао. Ай, чао те.